Господин Георгиев, как сдружението за заетост се вписва в социалната политика на управата на град Вятово? Сдружението за заетост, което създадохме в края на 1998 година, го създадохме по следните причини. Първо, че нашата община има една от най-високите безработици в цялата страна. А освен това, с проблемите, които се създадоха в селското стопанството и животновътството, голяма част от нашето население остана без поминък и без препитание. В същия момент се наблюдава едно много рязко намаляване на работещите в промишлеността. Затова ние, когато разбрахме, че Министерството на труда и социалната политика предлага такава възможност, съвместно с Бюрото по труда решихме, че това е един добър вариант за решаване на част от безработицата на територията на нашата община. И със съвместни усилия, с помощ от други общини, които вече бяха създали това дружество, успяхме да го реализираме и в края на 98 година назначихме 80 човека в сдружението за заетост. Това сдружение за нас има така няколко въпроса, които се реализират чрез него. Първия проблем, който решаваме чрез сдружението, е да намалиме, доколкото е възможно, безработицата. Втория въпрос е да дадем възможност на хората, останали без работа, работейки в това сдружение, да се реализират на трудовия пазар, да бъдат наблюдавани от всички фирми, които работят на територията на общината и евентуално в последствие да се реализират при тях на постоянна работа. И третия проблем, който решаваме с дружеството, това е подпомагане на частните фирми в тяхната дейност. Те рязко намалиха бройките на своите работещи, тъй като не могат да се справят и не могат да издържат толкова работници по причина, че нямат реализация на своята продукция. Подпомагайки ги с работници от дружеството, ние им даваме възможност те да се реализират и по този начин в бъдеще да разширят своето производство, което пък ще им даде възможност да наймат още допълнително работници. Подходите за постигане на целите на дружеството и за разширяване на дейността на това дружество са няколко, като един от тях е и ангажирането на повече лица за работа. Възможността за увеличаване на квотата е подписването на договори с допълнителни възложители, които биха желали да се включат в действието на дружеството, като досега по устни данни имаме заявка за около 30 души, за които ще се стараем до края на месец март да бъдат реализирани.